отново като старши треньор, така че предполагаме, че много ще вдигнат нивото, въпреки лекия залез, който наблюдавахме в техните представения през последните години. Сега и с тази купа, която организират, със сигурност имат амбиции. А оценката на Германия, междувременно ви казвам, 16-350. Но ще я коментираме, след като видим изиграването на Мариета Тополи, Екатерини Пагулати, Елпида Енглезо, Мария Киряки, Андроники Агато. Трудно взаимодействие с разпределяне и усложнено завъртане и лавяне. Много ясен контраст. Едновременно. Композиция има и динамика, има и нежна част. Това, което на мен лично ми харесва, не знам дали ще се съгласи, се, че те се опитват да постигат синхрон между петте гимнастички. На някои места не се получава изцяло, но пък на други места изглежда много красиво, когато са напълно еднакви състезателките. И точно тази нежност на мен ми липсваше в художествената гимнастика преди. Да, много по-ясно се вижда синхронната игра в момента. Разбира се, тя е и доста трудна за изработване, особено когато има някаква неточност в уреда. Видяхме един много атрактивен финал също с лавяне на няколко обръча от една гимнастичка. Добри размери на голямо разстояние, добре изпълнени трудности, както спомена, много ясен контраст в по-бавната, в по-бързата част. Ето повторение на началото, разпределяне на трите обръча. И цялостно видяхме много по-чиста игра от гъркините. Доста отбори в момента точно това се борят да изчистят грешките, особено грубите грешки, но и като цяло детайлите, които знаем, че дявол е в тях. Факт, че те вече правят второ състезание, а им помага и да са много по-овладяни, много по-спокойни за това, което са свършили в залата. Предстои да видим какво ще е тяхното развитие през сезона. Със сигурност ще имат още по-високи амбиции. Ето, ако този пирует се усъвършенства до перфектен синхрон, би изглеждал много хубаво. Между другото, точно на него публиката започна да пласка, така че реагира зрителите. Той беше много добре, много добре сложени по музика. Много добре беше подчертана промяната в музиката. Испания!
А сега ансамбъла на Испания посрещнат сборния по